Тревата порасна и е време да косите и имате градина повече от 1 декар, по-добре да седнете на един трактор и да косите, отколкото да тикате цял ден косачката. Елате в Guardian Max, при нас има много богат избор от тракторни косачки. Може да изберете между бензинови, акумулаторни, с кош, без кош, ако искате да събирате тревата. Имаме също и професионални модели с задно задвижване и 4x4. Тракторната косачка помага с това, че тя коси много голяма площ за много по-малко време, отколкото обикновената тикаща косачка. Може да събирате тревата в кош или може просто да изхвърляте на терена или да я мулчирате. Може да използвате тракторната косачка също да дърпате ремарке, да дърпате валяк, аератор и много други аксесуари. Тракторните косачки биват бензинови и акумулаторни. Тук виждаме една акумулаторна тракторна косачка с сменяеми батерии. Тази тракторна косачка на стига може да коси до 7 декара с едно зареждане, като има място за 2 батерии и реално може да работи цял ден без прекъсване. Малките бензинови тракторчета са идеални за дворове над декар до 5 декара. С мощни двигатели са от 350 кубика до 600 кубика. И големи професионални модели, оборудвани с двигатели Honda за големи площи над 10 декара или за професионални услуги. Елате в Guardian Max и изберете най-добрата машина за вас.